Здравейте, с посвета у нас в петък, 13 ноември. Още 3414 души са заразени с коронавирус. Направените тестове за денонощието са над 8800. Това означава, че 38% от изследваните са положителни. За лечение в болница са настанени повече от 4700 пациенти. Преборилите щама са над 870, а в печалната статистика са добавени още 72 души. Все по-осезаем е недостигът на медицински персонал в общинската болница в Свищов. След като единствената медицинска сестра, която близо месец сама се грижеше за COVID-болни в отделението, стана пациент, сега в лечебното заведение се разчита на доброволци. От вчера в отделението за COVID-болни са командировани специалисти от други звена, обясни в ефира на Денят започва управителят на Свищовската болница. Ситуацията при нас остава критична. Към момента капацитета на отделението, COVID-отделението е запълнен, 15 души се лекуват там. Както знаете, в така на вече разкритото второ COVID-отделение, т.е. пред COVID-но, имаме 5 пациента, които изчакват да бъдат потвърдени. В София 195 души са били прегледани в COVID-кабинетите, които бяха създадени към столичните поликлиники. 56 от тях са констатирани с коронавирус. 11 ДКЦ-та ще се включат в борбата с заразата. От днес в София учениците от 5 и 6 клас също преминават на дистанционно обучение. Целта на мерките в столицата е да не са крайни, а прагматични, каза в сутрешния блок на БНТ заместник кмета Дончо Барбалов. Вчера Общинския съвет по предложение на кмета на Столична община, което внесахме ние заедно с колегата Чубанов по образование, даде възможност на родителите по своя преценка да не пращат децата в детските и в яслените групи, в детските заведения. По този начин ние даваме възможност на всеки родител да прецени. Отново по-строги мерки срещу заразата в няколко европейски държави. Португалия обяви, че разширява обхвата на ограниченията. Жителите на 191 области са призовани да не излизат от домовете си, освен при крайна необходимост. Лисабон въведе и полицейски час от 23 до 5 сутринта, а през уикендите от 13 на обяд. По-строги мерки и в Словения от утре за срок от 2 седмици спира работа градския транспорт в страната. Няма да работи и секторът на услугите с малки изключения. Затворени остават детските градини и училищата. Франция удължи срока на мерките си с още най-малко 15 дни. Според френските власти, всеки четвърти смъртен случай в страната е причинен от COVID-19. Полша заплашва да наложи вето на бюджета на Европейския съюз за периода 2021-2027 година, ако в многогодишната финансова рамка бъде включено условието достъпа до еврофондовете да е обвързан с върховенството на закона. Подобна закана беше отправена към Брюксел и от Унгария. Премиерите на двете държави, Матеуш Моравецки и Виктор Орбан, са изпратили писма до председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, както и до останалите европейски институции. Варшава и Будапеща са обект на критики от страна на Евросъюза заради подкопаване на независимостта на съдебната система и медиите. Ако отпускането на фондовете бъде обвързано с върховенството на закона, Полша и Унгария може да не получат средства в размер на милиарди евро. Погледи към Съединените щати, Джо Байден печели Аризона, щат, който за предишните избори подкрепи републиканеца Доналд Тръмп. Така демократът вече има 290 гласа в електоралната колегия срещу 217 за действащия президент. 5 дни след като беше обявено, че Джо Байден печели изборите, Доналд Тръмп все още не е признал резултатите. На този фон служителите на щатските федерални избирателни власти съобщават, че няма доказателства за измами и манипулации на изборния процес. След направена проверка не са установени нарушения при провеждането на вота, нито са открити доказателства, че някоя система за гласуване е загубила или изтрила гласове. От щаба на Доналд Тръмп твърдят, че подадени за Републиканската партия бюлетини са били отчитани като такива за демократите. Все повече членове на партията на действащия президент го призовават да признае загубата си, както и Джо Байден да получи достъп до класифицирана информация, каквато е практиката с избрания за държавен глава. Байден трябва да встъпи в длъжност през януари следващата година.
Така се разделяме. Още проверена информация ще откриете на нашия сайт. Последвайте ни и в социалните мрежи. Останете с денят започва.